И още по темата пожари от Националния институт по метеорология и хидрология предупреждават за нарастващ риск от възникване на пожари в някои райони на страната. Цялата Варненска област, Пловдив и Русе са особено уязвими заради сушата и високите температури. Тази информация обаче не е публична. Как учените отчитат повишения риск от пожари, сега ще разберем от Мария Чернева, която е в Института по метеорология. Здравей, Мария! Да, Радина, много неща се съобразяват, за да се направи анализ за опасността от възникване на пожари. Подобна оценка се прави отскоро и слава Богу, защото тази информация с подходящите мерки може да предотврати възникването на много пожари. Как точно се прави тази оценка? Подробности може да разберете от репортажа на Цветан Симеонов. Без риск за пожари. Така зелена изглеждаше България само преди седмица, но след 4 дни непрекъснато слънце, суша и жега, картата започна да става сигнална. Нашата цел е да въведеме процесите на взаимодействие между Земя и атмосфера в прогностичната практика при опасни и особено опасни явления, каквито са сушата и пожарите. Тук отчитат не само слънцето, температурите и влагата на почвата. Видът на растенията също е важен. Сега рискът от пожар при нивите с житни насаждения е много по-голям, отколкото при поляните. Това са индекси за оценка на суша, индекс за оценка на пожароопасност, съпътствано с спътникова информация. В реално време ние ги предоставяме на Изпълнителна агенция по горите и Министерство на вътрешните работи. Вярват, че през 2007 годината на големите пожари, тяхните оценки щяха да помогнат много и пожарите щяха да са по-малко. Тогава само за днес едни пожарникарите гасиха над 300 пожара. Аналитичната система обаче работи едва от 2 години. Достатъчно време, за да оценят ползата от тяхната работа. Не могат да прогнозират пожарите в планините, както и последният на Витоша, защото не могат да предвидят човешкия фактор, въпреки ниският риск. Пожар от Бистришко бранище има основание да се смята, че живата растителна покривка не е пожароопасна. Пък и пожарите рядко тръгват от самите гори. Там е достатъчно влажно и прохладно. Пламъкът обикновено идва от полетата и запалените стърнища. За съжаление, от тази спътникова снимка, която е в момента, се вижда, че не е особено оптимистично, но точно над България няма нито едно облаче, няма и вятър, като че ли всичко така се струпва да се увеличава този риск. Да, лято е и всъщност температурите са доста високи. Днес в повечето райони станаха между 33 и 38 градуса. Макар и слаб вятъра, никаква влага, никаква без вятър. Влажност, да, без с ниска влажност, това благоприятства евентуално пожари. До кога ще продължава? Има ли изгледи нещо да се промени? Всъщност да, очакваме краткотрайни, но за съжаление съвсем локални валежи. Още утре, в събота, във вторник също. Но това няма да промени сухият и горещ характер на времето през следващата една седмица. Да, валежите ще са точкови в отделни изолирани, на отделни изолирани места, главно в планинските райони, което наистина не би довело до увлажняване на почвата, така че да няма риска от пожари да е минимален. По-дългосрочен план има ли така вероятно следващата седмица с малко повече облаци? Въпреки развитието на такава конвективна облачност, която очакваме, все пак температурите ще са високи. Лятно време, още повече ни предстоят и горешниците в края на месец юли. Така че наистина обнадеждаващо от страна на валежите не се забелязва. И най-вероятно рисковите зони за възникване на пожар ще се увеличават. За съжаление тази информация не е публична, а може би трябва, защото основният фактор, както знаете, при възникването на всички пожари, това е човека. И хората трябва да знаят в най-опасните зони да бъдат много по-внимателни. Надявам се. Надяваме се и ние. Да, своевременно хората да бъдат информирани. Мария Чернева от Института по метеорология за опасностите от пожари.